Намираме се на брега на река Голяма Камча. Целта ни с братчета е да проверим дали реката е плавателна, като потегнем по нея след от тази лодка. Надяваме се да стигнем до река Същинска Камча, известната Камча, и оттам до устието предстои ни преход приблизително около 150 км. Единственото, което може да ни спре, нашата некадърност, че малко не сме подготвени по темата. Опасяваме се от естествени бентове от колонаци, паднали дървета. Първото обръщане е факт, не беше по... Тук на плиткото лесно се качим, бе. Не се занимавай да я връзваш, бе, брачето. Къде се намира? Чакай, са прибирам с глупост. Ден втори, мисия спасяване на раницата. Получени от опита с по-лека лодка, по-добре окомплектована, с брачеда от много атакуваме река Камчия в търсене на изгубечната вчерашна раница. Изводите от вчера, реката е напълно възможно да се вземе за 2 дни от Хан Крум. Лодката трябва да е подготвена, добре управляема лодка с минимално багаж. Тежката бивачна техника не е подходяща за такова плаване, имайте го предвид. Абсолютно всичко, което носите на лодката, е желателно да бъде завързано. Иначе подобно на нас ще го търсите втори път. С изключително малка вероятност за успех, но надеждата винаги я има. Спасителна мисия раница продължава в проливен дъжд, което не мога прецени дали е добре, дали е зле, но поне ни пече слънце. Значително по-добре се справяме с управлението на лодката. Опита казва своята тежка дума. Добре сме, по-уверени сме и горе-долу знаем какво правим днес. Горе-долу. Вярвам. Открихме раницата. 200 метра след като се обърнахме, преминахме място, този път успешно, и видяхме раницата заклещена в едни колонаци. Стига да успее да стигна през тази джунгла до нея, но това малко треви не мога да ни спрат по никакъв начин. Soy capitán, soy
Ето е раницата. Ето е раницата. Тежи 30 кг повече отколкото обикновено, но важното е, че я намерихме. Изчезнаха негативите от вчерашния ден, но всичко, разбира се, е за сега. Пътуването ни приближава своя край. Непланованият край, който беше устието на река от Камчия в Черно море, но благодарение на липсата ни на опит вчера закъсихме. Получени от грешките, с нови сили и ентусиазъм, по-лека лодка, намерихме раницата и отново изпълнихме курса. Можем да заключим, че пътешествието е благополучно.